Париж за обяд, вечеря в Санкт-Петербург. Поръчка за обиколка, господине. Вкусно. Основното нещо е да отворите тихо, прочетете текста на трактата на Барлин. Не виждам какво взе, но, мисля, трябва ми. Това е да се върнеш в родното пристанище, източна Германия. Моля те, напусни, не можем да бъдем заедно. Не, обещавам, че ще се обединим. Готова съм на Господи, това е толкова трогателно. Колко жалко, че в наше време няма такава романтика. Германия, идвам. Бежанците пак искат да ядат. Какво искате всички от мен? Здравейте, мога ли да се присъединя към ЕСА? Яд ли си? Салам, има ли места в ЕСА?